Уважаеми дами и господа, здравейте! Днескашната тема, която ще коментираме, е тема, която все още хората след 2000-та година под ръководството на мама и на тате, които са силни с днешното поколение, бившите полицаи, бившите военни след 2006-та година, новите колеги, които са от другата система, аз не съм от тяхната система, от Министерството на вътрешните работи, за жалост, когато получават една информация от вътрешно министерство, те го знаели, но за жалост са забрали за трудовите договори, каква е разликата. Да, трябва да го знаете това нещо, както и в Министерство на отбраната по същия начин. Това е в полза на двете министерства, където се преминават едни допълнителни квалификационни за самочувствие, благодарение на мен и на много други хора, повдигане на информацията по начин, който тя е задържана на територията на България, не се представяте. Но по принцип, аз винаги мога да се избера друга държава и естествено, когато реша срещу, аз безплатно го правя, не се преснете безплатно, по този начин съжалявам за жестовите, които ги показвам. За жалост е така. Но знаете едно, аз съм от 90-те години, израснал съм 90-те години сред хората, които карат какво? Автомобили, защото са имали частен бизнес 90-те години и нищо не се е променило, защото съм един от тях. Но тъй като аз съм един от тях, аз съм свикнал малките пайлко в кавички въображаеми паяци, наречено реални. Децата могат да, ако случайно се продават и пиявици, може да се правите октопочета, лъвове, живи, каквото си искате с игла и конец. Да е по-лесно. Аз съм винаги приятел в Южна Америка и в Африка по този начин. Защо ли? Като бях малък, големите, и аз от големите се научих да убивам пеперуди, всякакви животинки, да ги с иглата на морска пяна и така. За жалост, сега съм се променил, не ги убивам. Обичам да са ми домашни любимци. Мой Джо, хлебарката, черния. Исках да кажа пиявицата, която никой не е харесва, пък аз бях по допълнително транспортен, как се казва, контейнер, да мога да го пренасям, когато отива в чужбина, обаче не се случва това нещо, той умре за по-малко 24 часа. За жалост, проблем в България, като не си плащаме самочувствието относно големите си усети, което е нормално, се предават важност, но не е нормално, защото вашите приятели от Плевен са никакви. Това е. Павна Плевен, да ви по-лесно, по еврофондове. Защо? На мен ми достава удоволствие от ГЕРБ, от реформаторския блок паднаха, защото аз унижавам вас удоволствие. Защо ли? Ми доставя ми удоволствие просто колко сте виновни с голямото лицемерно държане от Трусе и от Бургас, трепни, свърх емоционално състояние, защото така е било във Варна, било морската сол се извитрила от Истанбул, да ви покажа по този начин, както и мъглата в географски в Добричка област, съчетаност в Търговска, търговище, продажниците, спрямо, че се оплаквате, какво? Че нямало работа. Просто, как да няма работа? Вие просто не знаете как да научите тези търговски продажници по пиар маркетинг да се рекламират, че не могат да помогнат в търговище. Що? Що са... Прощайте, имам един проблем с гърлото. Не са успели. Това е сериозно. Аз ви се смея просто. Все още град Добрич се възстановяват щетите от... на мама и на тате, детето, което било много с голяма оста. Това е трепти спрямо кебапчето, кефтето. Как беше? Не така, ние големите 70-те, 60-те, 80-те набор, 90-те години по-малко имат акъл в мозъка спрямо 3 сребърника от 50-те години. С кебапчето, с кефтето, с... Аз имам различни кремвирши. Естествено, ние в производство в свинете. Свинефермите сме много напред, не е от малък, не се преснете, аз от 2000-та година съм такъв. С спагетите, всякакъв тип, макарони, кускус. Знаете, когато обичате да едете какво, мама и тате като ви правят едни желирани какво, с розов цвят и като се задавите с кускус и така в стария Добрич, искам да кажа в стария парк, Свети Георги, плоденосец относно змея, там, нали знаете как е, историческия музей,
е така. Но много ми е чудно как Бакарди се е сълзило шизофренично, са избили да, хидрограмите по проекти, къде отясно спрямо друго от кафе за бдение. Много ми е чудно защо така се е случило. Не е ясно, явно все още не можете да свиквате. На мен най-ми лесно, защото фирмите са специалисти, експерти, плаща са, те оправят, обаче тук много ми е чудно колко ли плащат в моловете относно поддръжката. Много ми е чудно. Да, в мол Серника колко плащате по принцип? В Дамол колко плащате? В мол България, Серника, Ринг, в Сити център, парк Сити мол, защо е парк? Сити мол, защото града в мола града е един е квартал, но той е един район Лозята, относно то няма лозе, там има парк, защо е кучешка градина, защото има много хора. По този начин хора, жени, мъже, с домашни любимци. Това, което мога коментирам по този начин. Защо ли? Защото докато се смея, не мога ма търпите от четвърто район, тези, които са на смяна, и които не са на смяна, защото да се въобразявате, не е вярно кой е лут. Ами те столична община, новите като се препишат от телевизора и най-вече съм чувал сега голямото въображение. Да, голямото въображение спиш хаповете. Това е. Аз пия хаповете, сега съм се напомпал с магнези 400 лева от аптеката за 2-3 лева, така е. Обаче сега плащам по 23, 1 лев, 1 лев и 20 стинки няма ви дам. Камо ли 2 лева? Хайде за един левчето. Левчето не е лесно, 24. Най-вероятно за остатък от домашните ми любимци и за водорастите 1 лев. Те също са домашните любимци. Не знам дали ядете какво. Японска храна. Много хубави сърми се правят по българска японска рецепта с черноморски какво? Водорасли. Да, между другото може да си купувате водорасли в сърмите по този начин, по японски начин. Кремръши, кебапчета, кюфтета, наденици, само че сърми, както и чушки. Само че вътре трябва да сложите водорасли по правилен начин. Режете и така. Какво да ви кажа, не е лесно. Обаче да продавате на хората не е лесно. Това е моята рецепта за чушката, пепера и сърмите. Това, което мога да кажа, винаги слагате водорасли вътре. Това е в моя хотел, ресторатьорски и хотелерска част е така. Знам, че наследниците в по-малки семейни, фамилни хотели в Черноморието, мисля, че по този начин не е лесно да нося въображаеми хотели, спрямо планета Витоша, по тая страна, да е по-лесно, както и Кръгла нула, защото знаете как не е лесно. Това, което мога да го коментирам, относно Group W, Business Towers, Building, хотела ми и ресторатьорския, всичко, което съм ви споменал, но не се пресняйте. Всеки път е различно. Това е. Други мога да ви кажа, че вече мога да произвеждам и спирт. Знаете защо? Ми не е лесно. Какъв е спирт? Ароматизиран спирт. Аз съм в химическото производство, не съм завършил технически университет, но покрай компютърната игра и земеделието и храните, нали знаете, че все пак, когато нямаш реална ферма, трябва да произвеждаш нещо, което да попиташ. Пак аз що да питам, като мога да се го правя в канала, винаги. Ето сега ще ви покажа мой спирт. Ето, виждате ли каква хубава спиртна обстановка. Това е. Просто какво да ви кажа. Просто това е много хубаво за ръцете. Всичко унисекс е. Ароматизирано, всичко може да се изкъпте дори. Това е. Но гледах един много добър човек, който ми показваше нещо. Така е, той е свежо за всичко. Дали е правилно? Не се пресняйте, сутрин случайно съм излял с пъпки, ще отия приличния лекар да ми даде други хапчета и така. Така. Това е. Защо го казвам? Какво да ви кажа, просто има и други кърпички. Те вече ни, аз ги произвеждам, но те са част от производството на другите кърпички. Какъв чатлив съм? Сега, нали знаете, аз съм чатлив лав, лелав мечок, розов мечок, смесен тип, какво да ви кажа, но естествено, това е тип хигиена с срок на годност. Винаги трябвам с една антибактериална кърпичка, задължително,
да минете по този начин, когато кажете, вие сте агенти, ми не. Аз мога ви кажа, че хората просто взимат нещо, което от 80-те, 70-те, българско производство, 50-те. Вие имали сте по принцип, ходили сте на село? Има много хубави буци, сирени, наречено какво? Сапун. Сапун, може да правите домашен сапун? Не. Ами тези, които са кореняк софиянци, които са, живеят в всички квартали, кореняк софиянци знаят как се прави, какво. Тухла четворка, тухла единичка, плюс павета, добрички павета, знаете ли? А, не знаете. За цимента, за зъбите, знаете ли? Не. По принцип се произвежда, между другото, аз съм бил по-малък. Градските добричка област знаят за паветата. За жал все още по проектанска гледна точка не мога да търпят големи, малките, средни, големи села относно паветата за какво? Еми, знаете, може винаги да се възвърне проектанско в моята платформа, това ще правя. Какво се сетихте, нали, от Софийския университет не е лесно. Максимално да се източиш мозъка с пакте, да съм за пример като биш студент на Софийския университет общо. Така, но като дистанционна, вербална, невербална комуникация, да обслужа себе си и естествено да се представя, това е достатъчно какво ще правя по принцип. Казвам го по този начин. Принципът е, че ви сте едни от хората, които имате все още пубертетско мислене, че не, с подрастващо поколение пубертетите станаха родители спрямо... Прямо, че не може да се държите като възраст. Аз знам, че е по-достойството да се занимавате, като сте платили нещо, да се занимавате. Аз са някак животите да се ги пращам, да ви го казвам, да се обаждат по телефон. Не е лесно. Това е. Какво да ви кажа? То просто е неудобно. Сега да се хващам нарочно приятел или приятелка, че да я пращам, а и отида да говоря, че ми е писнало, то де-факто вие като не можете, като ви не е удобно, какво да направим? Сега не се знае, то на хората явно ви е писнало. Все още някои хора не могат да се оправят двете кружки. Това е. А пък три знамена се служат пете фамилии. Какво да ви кажа в моя район? Трябва по списък е така. Къде две кружки? Аз се сетих за себе си. Защо? Бай до и колегите. А вие защо имате различни кружки? Ми? Питайте доктора. За учител 2016 година все още не нося контакти. За контакта лещи не нося, но винаги имам очела. Какви очела? Моля ви се. Просто още не мога да се възстановя болчето, то накрая се изгубих. Безсложна работа. Най-големият проблем в българското производство, че няма болчета за старите модели унисекс. Това е. То просто е отвратително това нещо, което ще коментирам за очелата и така. Това е, което мога да кажа, но относно защо трябва цяла София, когато някой е за пример, да обиждаш населението на квартал Стробище. Това е. На квартал Иван Вазов, на квартал Гоце Делч, на квартал, кой беше там бъл? Мотописта, на квартал Борово, на квартал Белите брези, а да, правилно, на хладилника, на хиподрума квартала. Защо по този начин? Просто ако си мислите, че ние няма да работим, защото получаваме финансови средства. Ами то си личи по еврофондове от 2018 година. Да, аз съм достатъчно. Аз съм на 23 години. Добре представлявам себе си и бившите студенти от всички университети в цяла България по правилния начин. Защо във мръзи да работи и браниката спрямо депресивната форма, спрямо последващите? Не е за COVID-19, не дейте, защото преди 2016 година имаше много алергии. Това, че четирите алергии в Windows са на COVID-19, плюс още една разлика от 80-те години и 90-те години, то така се оформи. Това, което мога да кажа, при мен е как е, опитвам се помпичката спрямо, тъй като съм колоездач, велосипедист с колело, винаги гледам помпичката да изкарам въображаемата от устата си, но за жалост не е лесно. Това, което мога да кажа, все още се опитам да знаете как е, но трябва да се възвърна ставите. Качукти 41 години, така е моят относно рекламата, като
чукнеш 50 години, при мен е друг случай, като чукнеш и покажеш, че нямаш вирус, 31 години, какво да ви кажа? Но относно дали имам вирус, ми не. Просто някои хора от град Добрич не могат да си признаят, дори от там, където съм бил, че нещо... Някой си е правил майтап, къде? С сигарите в неврологията в град Добрич болница. Какво да ви кажа, шизофрениците, които събирали с метлата от къде? Ма да ме ви достава удоволствие, къде? Пазарството на град Добрич, защото продавали цигари, как? С бандерол, бе, какво да кажа? Какво да ви кажа? Пак те глупави, глупави, глупави. И той никой не го знае от това нещо, да? С без бандероли продават. Еми така е. От кардам, като си вземите спрямо Силистра по една кутия, то нормално да събирате една стотинка, две стотинки, три, четири, пет стотинки. Пак то е законно. Това е по-близко е да продавате по една кутия така. Квото има в митници кардам, не се преснявате, това е нормално. Що? Защото като отидете в шопинга в Силистра, оттам взимате там по законодателство. Пак, нали знаете, като останате в Витицка Радан, това е нормално. Какво да ви кажа? Това е. Тук не знам в нашите митици дали нещо остава в склада. Случайно. Така, какво да ви кажа? Така. Какво? Това е. Обаче, ако се взели един мастер бой сигара малко повечко, така е. Като са плакомите да забравяте случайно. Те. Как е в дружба там летишата? Как е? Питърски, така. Не са големи шефови, бе! За 13-23 лет. Тво наследство в Каратан, там митниците в Силистра, бе. Ще ба направя на луди в Русе, бе. Не са големи босови филинци, бе. На луди ще има направи на 14 лет. Чакай от Министерството вътрешни работа смеят. Така. То на вас смеят, не на мене. Какво? Аз не съм. Какво ще кажете? Какво ще ми кажете? Ме ми далеж да ходя в Калотина там, Белград, да скупувам един стек цигари. Ми аз нямам приятел, който да ходи в Белград, Сърбия, да му дам една кутия, да скупувам Lucky Strike, Marlboro, да ми по-лесно. Пък като ме пита, бе, де вземеш цигарата, викам, ето още и делев отгоре, защото не е лесно. И делев чоба, какво да правим? Това е 50 стик на приятел от Белград, който пътува 50 стик за мен. Какъв проблем? То е нормално. Във Селищна България го знаем това нещо. Тя от Божурж да са фалят от банки нещо. Какво? Какво ми кажеш? Какво ми кажеш там, вашия кмет? Какво ма гледа там? Къв съм? Агент съм международ, да мък. В Бояна, какво ще ми кажа? Да мъкнат уния действените. Че не го знаят Симеон от Драгалеци. Айде по-спокойно, айде. Кой знае какво стана? Ви по 4 стинки, как е еднакво ти? Ами отваряш. Отваряш разхода, е друг разход и щоволство. Кога ви обяснявам? Но защо прешелеца горе мир, Рим, Нью Йорк, така се случва плюя постоянно? Защото, какво да ви кажа? Водната помпа с цигарите, така е. Ме ви достава удоволствие просто. Това е. Налуди ще вам направя това. Ви ли малко ли удобно? Че убихте хората. Това е. Това е. Как е по принцип шизофрениста там, деца правят? Дето много във филм, дето много така. Как е 90 един? Още имате да лапате млякото от сердика 90. Защото съм бил прасе ми. Така е. Това да правим? Така е. Това е нормално. То у мен как ме пита, да бе прасе, обаче какво? Това е което мога ви кажа. Трябва само секунда.